Няма по-романтично преживяване от пътуване по море, особено през октомври, когато летните жеги са преминали. Отново сме на Инфотур, поканени от Лакмус Травел, единствените представители на гръцките фериботи за България. Пътуваме към Игуменица, едно от най-големите гръцки пристанища, като констатираме за кой ли път, че инфраструктурните проблеми на Гърция отдавна са решени благодарение на Европейския съюз. Независимо, че самата Гърция бе наказана да върне 500 милиона евро заради злоупотреби по проектите. От Игуменица ще отплаваме към Анкона. Ще сменим ферибота в Чивитавекия, за да стигнем нашата цел – Барселона. Нещо различно, както четем в туристическите брошури още от времето на Франко. Историята на Испания е пълна с главоломни обрати и изумителни перипетии. Испания на Пиринейския полуостров е също такъв кръстопът на два континента, както България на Балканите. Низ от миграции на големи човешки маси, нашествия на сменящи се племена и народи, етнически и културни взаимодействия и синтези. Това е нашият ферибот. Фериботът, който е като изискан хотел, допълва нашето усещане за лукс, уют и сигурност. До Анкона ще сме на гости на Minoan Lines, номер 1 за Гърция. Домакините са ни подготвили специално посрещане и представене, за да се почувстваме като у дома си. Централният офис на фирмата и създаването на фирмата е в Хераклион на остров Крит. През 1972 година се създава компанията Minoan като едноличен търговец с един кораб. Να μ' ανάβεις να με καις κι απ' τα δάχτυλα στα χείλη να πηγαίνω πότε θες. No problem.
μ' ανάβεις να με κες κι απ' τα δάχτυλα στα χείλη να πηγαίνω πότε θες. Μη κοντινή σου να γίνω τι ανάγκη μου, εσύ να έχεις Естествено, нашият автобус ще пътува с нас, за да сме независими в Анкона, Рим и Барселона. Първата ни спирка е в Анкона, старо ренесансово пристанище с готическа архитектура. Допреди 10 години Анкона беше закрит град, тъй като тук се разпореждаше 6-ти американски флот. От тук потегляме с нашият автобус към Албано, преградие на Рим. Албано е името на езерото в околностите, което е любимия курорт на всички папи. За италианската история, или по-точно за Апенинския полуостров, във времето назад, когато Рим е бил малко селце в земеделския Лациум, градовете на Велика Гърция са процъфтявали. Тарквиния, Сиракуза, Таранто са били център на цивилизацията в южните части на полуострова. А в централните етруските са развивали своята уникална култура. Припомняме си, че между България и Италия съществуват връзки от векове. Контактите на княз Борис I и цар Калоян със Светия престол още тогава са определили истинския европейски характер на нашата нация. А венецианските търговци още през 15 и 16 век са търгували с Видин, Русе, София, Търново, Варна. В Рим през 1651 година се отпечатва Абагар, първата печатна книга на български език. Тук на изключителна почит са